Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате на сега GTA 5 онлайн и както ви обещах, днес ще направим тунинг на новия звяр, който си купих. Освен това, ще разберете какви промени съм направил по останалите коли, понеже правя тотална промяна по абсолютно всички. Да, виждате всичко в червено и изведнъж една кола в синьо, на която трябва да ни направя тунинг. Така, взимаме естествено и тя ще бъде направена в червено. А всъщност, я чакайте малко, я момент, сега трябва да върна, защото забравих, че в гаража си мога да си тунинговам колите. Това го забелязах съвсем наскоро, просто видях, че има такава опция и сега изобщо не знам къде тръгнах, то мога си да го направя в гаража, което е много удобно, защото няма нужда да ходя до Лос Сантос къстъма. Така, на първи етаж. А! Друго, което искам да ви кажа, чудите се защо тук липса кола, защото ще подредя колите по ценови клас. Тази кола трябва да бъде втора, ако не се лъжа. F80 Pro-то е на първо, T20-то е на четвърто, пето, шесто сирис и така нататък. Та ще ги подредя и освен това нагоре по етажите ще ги оправя. Като всичките ще ги направя в червено, защото изглежда по-яко. Искам гаража ми, като някой влезе, да гледа само червено. Така, спираме тук и започваме. Мале, естествено, сега ще загубя доста кинти, но трябва да се направят тия промени. Дуф. Оу, еа. Това не ми интересува. Лайтс. Но аз ще ги смена. Неон добавяме. Ето такъв. Мале, то вече е front back and sides. Вау! Това е готино. Тъй. Ливарито. Яме само цветовете, как ще мога да променим. Ето в черното и спрей. Primary color. Металик. Я. Торино ред го правя, ама... Така нещо не ме радва и май само си дарох парите. Така също не ме радва. Така ще направим, няма как да направим, трябва да бъде цялата в червено. Той само прави Primary Color, супер, ами добре изглежда. Спойлера! Дуф! Дуф! Често казвам, не знам дали този не ми хареса повече от тоя. Не, малко ми прилича така на, не знам, на духалка. Така ще го оставим. Малко е висок, ама какво да се прави? Опа! Чакайте малко. Много бързам да излизам. Така, спорт. Рейс, трансмишън. Турбо. Едно от най-скъпите неща. И най-важните, естествено. Уилтайп, спорт. Уф, кола по-тихо е, не обръмчиш. Сложиме някакви яки джанти. Ти за 80 000. Бум. Мали. Парите ми отидоха. Това не мога да го смена. Тайер дизайн слагам естествено. Bulletproof. Тайер смок. Не, няма да добавям. Нещо вече това не ме радва. Windows. Естествено правим ги затъмнени. И пичове. Ми. Готови сме. Колата ни е готова. Време е сега да я тестваме на пътя. Да видим само навън какво е времето. Така. Бавното зареждане, което всички мразим. Оу! Така. Сега трябва да отидем на летището, за да тестваме нашето бебче. Точно на косъм. Мале, може да се обърна много гадно. Така. Пичове. Ой, това. О май гад. Fail of the week. Тая глупост не ми се беше случвала до сега. Вау. Самолетът се спавне в момента, в който аз минавам. Добре. Така.
Заставаме на старта. Който не съществува за жалост. Добре, айде тук ще застанем. Така. Бутаме всички копчета надолу. Само че няма как. И... 3 2 1 Let's go! Така, да видим колко ще вдигнем. Като гледам старта е много добър. Вдигнахме 100 мили адски бързо. На предната ударихме 120. На тази колко ще вдигнем? Не, слаба ракия. Дали само не се набутах с тази кола, пичове? Не знам, на външен вид ме кефи. Но нещо... Тия 116 мили не ме радват много. Очаквах повече. Явим пак. Я 120, как? Как 120, бе? 121. Вау. Добре, явно... Добре, правим трети последен опит. Монстър каза, когато карам по такова. По някакви такива, като бордюрчета. Като бордюрчета, каза той. Колата вдига повече. Я. Ема, тука не е такова, тука... То това не е бордюр, то е трева. Аби не знам. Макс пида и е, може би, повече от... 116, както първия път стана. Както видяхте, втория път вдигна 117. Просто тук летището е някакво много късо. Абе, я да пробваме на тази страна. Какво ще кажете? Четвърти последен опит. Е, нататък, май е по-дълго. Така. Започваме. Ок. Да видим. Вдигнахме стотака и от стотака нагоре вече си бере лайката. Само напред, не завивам грам. Ей ми, 117. Това е май. Не знам. Превключи на последната скорост, защото чух, че оборотите паднаха. И 117 заби повече. Май няма да мога да развия или... Ако може, трябва пътя да бъде много дълъг. Обаче аз толкова дълъг път не знам да има, защото... С тази скорост то всичко минава толкова бързо, че... Виждате то, не успявам да вдигна май макс спида. Не знам, вие ще ми кажете, пичове, напишете долу в коментарите дали според вас това е макс спида и ако някой друг е направил тест и е вдигнал повече. Защото видяхте, че на мен удари 121, не знай но как. Ето сега пак 121 някакво удари, то така като прескача. Иначе не знам. Еми, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да оставите по един коментар, да го харесате и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си на следващия клип. Ба-бай!